Вътрешният министър беше изслушан от депутатите заради агресията на снощния протест. Равносметката 126 задържани, от които 60 с криминални регистрации и 80 ранени полицаи. След преглед на видеозаписите от деня се установи, че в палаткови лагери се съхраняват опасни предмети. Европа търси отговори от Москва за евентуалната атака с новичок срещу Алексей Навални. Кремъл остава непоклатим. Докато е бил в Русия, опозиционерът не е бил отровен. Бившият италиански премиер Силвио Берлускони се заразил с COVID-19. Добър ден, това са обедните новини. Посвете у нас. Отново протест пред сградата на Народното събрание и блокирано движение в района след снощното напрежение между протестиращи и полиция, което завърши с много пострадали и задържани. Преди минути полицията изтласка протестиращите от платното и освободи движението. Депутатите изслушаха по темата изварено вътрешния министър Христо Терзийски. На двете горещи точки пред и вътре в парламента са репортерите ни Десислава Маркова и Александър Марков. Първо към протеста и Александър, който ще ни каже какви са намеренията на протестиращите. Здравейте от протеста, който започна точно в 9. Преди секунди буквално протестиращите се опитаха да останат на блокирания булевард Дондуков, чието движение те спряха преди около 2 часа. След решение на органите на реда обаче, те постепенно чрез изтласкване бяха принудени да се качат отново на тротуара през сградата на администрацията на президента. Целият процес протече с блъскани от двете страни. Една жена по свидетелства на протестиращи е била ударена, наложи се да бъде оказана помощ. За радост, освен тази кратка сцена на напрежение, към момента протеста, който започна в 9, пак казвам, протече съвсем нормално. Не така протече продължението на протеста късно снощи, след като целият ден парламента беше блокиран. Стотици задържани, десетки ранени и полицаи протестиращи. Павета и какво ли не летя към органите на реда, охраняващи Народното събрание. Обобщение на снощната нелека вечер, вижте в репортажа на колегите. Малко след 20 часа и 30 минути градусът на напрежението на триъгълника на властта започна да се покачва. Към полицейския кордон до Народното събрание полетяха яйца и бомбички. Бомбите напомняха по-скоро на военно поле, отколкото на граждански протест. Полетяха павета, които преди това бяха откъртени от площад Независимост. Има някакви провокатори според мене, които хвърлят ето това по хората, по протестиращите и за някакви провокатори. Не знам, беше мирно до сега. Част от демонстрантите няколко пъти направиха жива верига между протестиращите и полицаите, за да се предотвратят сблъсъци. Един от полицаите спечели аплодисментите на протестиращите, като издигна българския трибагреник. Минути преди 23 часа беше докарано и водно оръдие. До използването му обаче така и не се стигна. Втори екип на Посвета и у нас беше обгазен. Колегите ни веднага получиха помощ от протестиращи наблизо. И нашия екип беше оцелен от газта. Затова в този момент и не заставам пред камерата, защото ми текат сълзи от очите. Са били обгазени. В 56-та вечер на протестите се стигна и до арести. Пак казвам, движението по булевард Дондуков тук в момента беше отблокирано преди минути буквално от органите на реда. С изключение на самия процес по отблокиране, който доведе до известно напрежение, всичко е спокойно. Протестът започна в 9, очевидно ще продължи през целия ден. Организаторите от така нареченото отровно трио заявиха, че в 18 часа ще дадат пресконференция, в 19 часа формален старт на 57-я протестен ден. Какво казаха хората тук за снощната сцена и как ще се върви от тук нататък с протестите, вижте?
Не съм съгласна хора необразовани, хора, които не спазват българските национални интереси да ни управляват. Очевидно, че имаше момчета провокатори сред протестиращи. Но очевидно е, че и жандармерията и полицията го очакваше това нещо. И можеха по съвсем друг начин да се развият нещата, ако имаше нормална полиция и при забележи, когато има провокатори, просто да ги изведе. Самите мирно протестиращи хора щяха да дадат път и да се отдръпнат, за да се бъдат изведени провокатори. Очевидно имаше и провокатори, да. Това, което се случи вечерта, ако помните, беше направен опит за такова нещо в самото начало на протестите. Да. Сега опитаха отново същото. Изглежда властта чака, когато хората са много, за да опитва това. И ние през цялото време призовавахме хората да се оттеглят. Правили сме и живи щитове пред полицаите. Вчера дами, жените поднасяха цветя на полицаите. Молихме ги да свалят шлемовете в знак на спокойствие. Накрая още веднъж да повторя, към момента тук всичко е нормално и спокойно. Александър Марков от протеста пред Народното събрание. Ескалирането на напрежение по време на снощните протести предизвика коментари в пленарна зала. От БСП обвиниха управляващите за случилото се в тъмните часове на деня и настояха премиерът да дойде и да даде обяснение. От ГЕРБ поискаха вътрешния министър Христо Терзийски да даде информация пред депутатите. Подробностите сега от Десислава Маркова. Добър ден! Добър ден! Днес в пленарна зала се случи това, че БСП не се регистрираха с мотив, че не приемат това 100 души лумпени да бъдат оприличавани на целия протест. Казаха, че този парламент е изчерпан и трябва да подаде оставка, нещо, което говорят напоследък. Казаха също така, че 127-те подписа събрани за промени в Конституцията са капка бензин наляна в протеста, вместо да бъдат успокоени хората. Нещо, което казва, че ГЕРБ са се надявали очевидно на това. От ГЕРБ казаха, че нагнетяването на напрежението е от дни, че президентът е призовал за радикализация, която се е случила снощи. Назоваха името на бизнесмена Васил Бошков като организатор на провокациите снощи. От Обединени патриоти нарекоха снощните прояви като апотеоз на политически изгорените мостове. А от ДПС казаха, че протести да, но не и с провокации. Чуйте повече. Тази власт в момента се крепи на полицейските щитове. И най-лошото е, че това е несправедливо към самите полицаи. Не можете да ги сложите като граница между вас и хората. Не можете всяка вечер те да ви отбраняват от глупостите, които правите през деня. Този парламент е обезмислен, мнозинството е обезмислено. Власт, която се крепи на полицейските палки, е власт враждебна на своя народ. Заради това, моля ви, отървете се от тези мъки. Оставка! Президента Румен Радев носи политическата отговорност за това, което се случи вчера в цялата му съвкупност. Организаторите на протеста носят техническата отговорност и ние ще настояваме да бъдат разследвани техните връзки с криминалния контингент, който вчера очевидно беше взаимодействал с тях. Трето, след вчерашните ексцесии, ние няма да подадем оставка. Ние спираме този дебат. Институциите заедно образуват държавността. Те имат обща работа. Те трябва да си говорят, а не да воюват. Защото в тази война жертва не е представителя на определената институция, жертва е националното единство и изобщо единството на обществото. Не е важно всъщност на днешния етап кой е започнал първи, а кой ще спре първи и кой ще тръгне по пътя към нормализацията. Мисля, че имаше провокации. Всички видяхме какво се случи по медиите, по телевизията. Така че това е. Не бих искал да ги... Но имаше провокации. С какво чувство сега, при положение, че под обсада трябва да заседавате тук? Да... Протеста продължава и днес след малко. Да, протести да има, но протестите да са мирни, да няма провокации. Иначе от другата страна полицията какво да прави? Това, което се случи след политическите коментари, е, че от ГЕРБ поискаха вътрешния министър да дойде да даде подробна информация за случилото се снощи. От БСП пък поискаха премиера да дойде да даде обяснение за
56 дни протести, за които според тях той носи отговорност. Вътрешният министър даде пълна хронология на вчерашния ден за всичко, което се случваше на протестите, така както ви го показа и Българската национална телевизия. Каза за това, че при ескалирането на напрежение късно с нощи се е наложило след дълги пасивни действия на полицията, в крайна сметка протестиращите да бъдат изтласкани. Чуйте какво каза още той. След преглед на видеозаписите от деня, се установи, че в палаткови лагери се съхраняват опасни предмети, следствие на което в 3 часа на 3.9.2020 година бяха предприети действия по премахване на блокадите на кръстовища и обособените палаткови лагери. Уважаема госпожо председател, разрешете ми от трибуната на Народното събрание да благодаря на всички редови полицаи, техните командири и ръководители, за това, че не позволиха да се пролее кръв и овладяха всички провокации. Благодаря. Статистиката вече я знаете. 126 задържани, 80 ранени полицаи. Тук в пленарна зала продължава разглеждането на закона за допълнение и изменение на изборния кодекс. Благодаря ти, Десислава Маркова, с новините от парламента. Всички станахме свидетели на една брутална агресия от страна на част от протестиращите спрямо българските полицаи, заяви на брифинг тази сутрин директорът на СДВР Георги Хаджиев. Тази нощ са премахнати блокадите на кръстовищата на Орлов мост и Софийски университет. Няма арестувани при акцията. Хаджиев отрече полицаите да са използвали с нощи невнопаралитичен газ срещу протестиращите, но беше категоричен, че преминат прага на търпение на полицията. 126 арестувани сред протестиращите и 80 ранени полицаи. Това е равносметката на СДВР от бурната протестна нощ. Поне 60 от задържаните са с предишни криминални прояви. Част от тях са от футболните агитки. Вчерашната вечер станахме свидетели как в продължение на часове полицейските служители бяха обстрелвани с пиротехнически средства. Хвърлени са отделни взривни устройства, камъни, павета, метални тръби. Именно тази агресия принуждава полицаите да изтласкат и разцепят протестиращите, обясниха от СДВР. Тактиката ни беше изключително пасивна, вие сами видяхте, изключително щадяща. Единствената цел беше да се опитаме да запазим живота на нашите служители и, разбира се, на мирно протестиращите граждани. В продължение на дни част от организаторите са призовавали в социалните мрежи за сблъсъци с полицията, казват от СДВР, и според тях няма как в този случай да не се стигне до такива сблъсъци. От видеонаблюдението е установено, че в палатковите лагери са се съхранявали самоделни взривни устройства и твърди предмети, които са използвани срещу полицаите. В един момент се оказаха много добро прикритие на част от протестиращите. На един от филтровъчните пунктове тази сутрин колегите намериха коктейл Молотов, който най-вероятно е бил подготвен за използване срещу българската полиция. От синдикалната организация на служителите в МВР излязоха със становище, в което заявяват, че е необяснимо очакването на част от протестиращите, полицаите да бъдат бити и замерени и да не реагират, използвайки помощни средства. Около 6 квадратни метра са изкъртаните жълти павета по време на снощните протести. СДВР и общината издирват хората, които са вадили павета. Те са със статут на културна ценност. Увреждането им подлежи на санкции, съобщиха от столичната община. Както вече стана ясно, блокадите на столичните кръстовища при Орлов мост и пред ректората на Софийския университет бяха вдигнати от полицията тази нощ. Възстановено е движението на автомобилите и на обществения транспорт. Там сега е Боряна Черганова. Здравей, Боряна. Здравейте, виждате Орлов мост в момента. Движението е напълно възстановено. Повече от 7 часа хората с автомобили и градския транспорт могат да се движат съвсем спокойно. Почистено абсолютно всичко от палатковия лагер, който съществуваше тук над 50 дни. В сутринта на 57-я ден само по табелата на
Цар-Освободител, улица Протестна, може да се види, че всъщност тук е имало протестен град. Как всъщност усъмна София тази сутрин? Вижте в репортажа. Рано тази сутрин София усъмна с разчистени кръстовища, които близо два месеца приютяваха палатките на протестиращите. Акцията на полицията е преминала бързо, без арести. Започнала е след 4 сутринта. Около 7 последните пейки и дървени скари бяха натоварени на камиони от Орлов мост. В същото време пространството в триъгълника на властта беше обсъдено. Този път от почистващите фирми, които изринаха следите от снощния погром в няколко камиона с чупени бутилки, стъкла, камъни, домати и остатъци от бомбички. Най-трудни за измиване се оказват следите от яйца, засъхнали по фасадата на новия парламент. Наложи се употребата на паростройка. Палатковият лагер на майките от системата ни убива все още е пред сградата на новия парламент, но вече не блокира движението по булевард Дондуков. Това беше най-горещата точка от изтеклата нощ, а разказът на хората от палатките прелива от нощния погром на протестиращите и преместването им. Нощта беше доста напрегната. Тук наистина беше страшно за доста дълъг период от време. Имаше много взривни устройства, имаше много кръв. Наистина имаше много кръв, много разбити глави на много млади деца. Това бяха деца на по около 20 години. Спокойно, всичко ще се възстанови. Желанието на будната част от народа е да има промяна в тази страна. И докато тази промяна не се случи, ние ще бъдем тук. Казвам на МВР е имало самоделни взривни устройства и в палатковите лагери. Това е причината те да бъдат премахнати. Ама извинявайте, това са въпроси към МВР. Къде беше МВР? Аз първо това искам да го видя. Второ, лагерът на Министерски съвет беше сигурно най-интелектуалния лагер изобщо някъде. Половината са адвокати, половината са над 50 години. Те ли са вкарали пират? При толкова камери униформени тук въпросът е как са допуснали подобно нещо. Вчера се набих тълпата няколко пъти и имаше хора брандирани с маски с лога на футболни отбори, които принципно са крайни антигонисти. Такова нещо не съм чувал до момента. Протестите продължават. За момента не е ясно дали палатковите лагери ще бъдат възстановени. За момента палатковия лагер е премахнат тук на Орлов мост. Свободно е движението и в района на ректората, както и около Министерския съвет, където и в момента текат протести. Автобусите на градския транспорт по всички линии, които се движиха тук около Орлов мост, се движат по редовното си разписание, казаха от Центъра за градска мобилност. Това е от тук. Боряна Черганова за възстановеното движение на блокираните възлови кръстовища в София. Светът осъди новината, че руският опозиционер Алексей Навални е отровен с новичок. След като германското правителство потвърди, че именно това бойно вещество е открито в организма на блогъра, няколко европейски лидери настояха Москва да даде повече яснота по темата. Кремъл продължава да твърди, че няма данни, докато е бил на руска територия, Навални да е бил отровен. Около 10 дни, след като Алексей Навални беше преместен в берлинската болница Шарите, резултатите от изследванията му показаха наличие на бойното отровно вещество новичок в организма му. Алексей Навални е жертва на нападение, извършено с вещество от групата на новичок. Тази отрова беше открита след направените изследвания. Очевидно е, че Навални е жертва на престъпление. Някой е искал да го накара да замълчи. Аз и цялото германско правителство осъждаме тези действия. Смущаваща е информацията за този опит за убийство на водещата руска опозиционна фигура. Председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен определи случилото се с опозиционния лидер като страхлив акт. Британски премиер Джонсън нарече нападението скандално и припомни, че преди няколко години на острова имаше друг случай на отровени с новичок хора, за които се смята, че са атакувани от руските служби. Германия обяви, че Алексей Навални е бил атакуван с новичок. Дълбоко осъждам употребата на това бойно вещество, която прави още по-належащо Русия спешно да извърши цялостно и прозрачно разследване. От Кремъл са лаконични. Продължава да няма доказателства, че Навални е отровен. Москва настоя да получи медицинските документи, доказващи твърденията на германските власти. Лекуващият екип на Алексей Навални съобщи, че състоянието му поетапно се подобрява, но той остава на командно дишане в интензивно отделение. Поредна нощ на протести в Беларус. Хиляди се събраха в столицата Минск, където този път на мирен протест настояха за нови избори. Стотици жени направиха жива верига около демонстрантите, а в друга част на шествието отново звучеше песента, превърнала се в символ на недоволството. Според протестиращите, поредната победа на президента Александър Лукашенко се дължи на изборни манипулации. Той отрича това да е вярно и отново се закани да смаже протестите.
Бившият италиански премиер Силвио Берлускони се е заразил с COVID-19. Новината съобщи самият 83-годишен магнат. Берлускони се е заразил по време на почивка на остров Сардиния. Той е без симптоми, но остава под карантина в дома си. Бившият премиер и собственик на няколко медии се зарече, че няма да напуска и политическия живот, като включително ще помага на своята партия Форца Италия на предстоящите местни избори в края на този месец. А у нас ситуацията с коронавируса е следната. 163 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 5443 PCR теста. Според данните на един информационен портал от началото на епидемията, заразените у нас са 16617. В болница са настанени 758 пациенти, 63 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 145 повече за денонощието. 6 са смъртните случаи за последните 24 часа. Продължават сигналите срещу банкоматите по морето, които стреснаха туристите заради високите комисионни, които се удържат при транзакция или обмяна на валута. Становището на БНБ е, че нарушение няма и всички изисквания са спазени. Наш екип провери какво се случва с тези устройства и по Южното Черноморие. Най-много оплаквания от банкоматите, част от американска компания, имало в Несебър. При наша проверка откриваме две устройства в курортния град, но и двете неработещи. Че банкомата не работи е оказано и с тази бележка. От търговският обект, към който е прикрепено устройството, признаха, че банкоматът е главно за чужденци. Но за причината, поради която не работи, не са наясно. Дойдоха да оправят, но до там оправят, че има някакъв друг проблем и не работи. Сигналът в социалните мрежи, че за превалутиране този тип банкомат прибира около 110 лева за тегляне на 800 е именно от Несебър. След направена проверка от Българската народна банка обаче е установено, че компанията, стопанистваща банкомата, е указала за скъпите комисионни и в действителност нарушение нямало. В Бургас устройства на същата компания има на две места в центъра на града. От общината обясниха за БНТ, че не могат да упражнят контрол, тъй като банкоматите са поставени в частни обекти, които получават наем за това. Влизаме в аптека, на чийто вход е поставено едно от устройствата, но оттам обясниха лаконично, че не са получавали оплаквания от граждани. Опитахме да се обадим и на указания телефон на устройството, но без успех, тъй като всичките им оператори били заети. От Народната банка заявяват в позиция до БНТ, че искат регулацията за обмяната на валута чрез банкомати, както е при обменните бюра. По този начин, според тях, ще се ограничи прилагането на неизгодни обменни курсове при теглянето на суми. Възмутени посетители на аквариума във Варна сигнализираха за лошото му състояние. Според тях аквариумите са мръсни, а някои не осветени. Има и мъртви риби. От ръководството на аквариума заявиха, че в момента там тече ремонт и част от музейните зали ще бъдат обновени. Славена Василева е от Варна, но живее в Испания. По време на почивката си в България избира да посети едно от любимите си места – Варненският аквариум. Славена обаче остава разочарована. Изключително мръсни аквариуми, може би с месеци неподдържани. Умиращи риби. На тази гледка станаха свидетели група испански туристи, които след това бяха толкова възмутени. Уредникът на аквариума е категоричен, че служителите полагат всички усилия да поддържат базата в добро състояние. Музеят се финансира от Селскостопанската академия. Когато се работи с жива стока, винаги има някакъв процент загуба или така наречения в нашите среди брак. Въпросът е веднага да се реагира, да може да се отстрани проблема на момента. И затова благодарим на съвестните граждани, които понякога ни съдействат. Заради кризата с коронавируса, аквариумът отваря врати на 1 юни, но заради противоепидемичните мерки може да посреща едновременно не повече от 4 души. Затова ръководството взима решение там да започне ремонт. Поради ситуацията се възползвахме от момента да възобновим своите музейни зали, музейните експозиции. Изцяло се подменя електрическата инсталация и затова на места може на моменти да не е имало осветление. В аквариумът вече са обновени две от експозициите с препарирани животни и са подменени част от декоративните аквариуми на малките тропически риби. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятна следобед!